И така, здравейте потребители на YouTube. Хора, които ме следите, аз съм така наред Mania Gamer. Сега ще ви покажа какво про съм на CIS. Пускам си ботови на Easy. Значи 5 ботата. Е така, 5 бота. Тук има някакъв клан, дет съм ми сложил. Не знам какъв е. Рандом, не 5, 7 на Fine Now CS16. Сега ще ви покажа какво про съм на тази игра CS16. Просто да се измите, защото аз съм мега прото. Така, сега аз трябва да вляза двойка. Сега ще гледате какво про съм. Ще ги убия всичките. Аре бе, не мога, убиха ме. Аз просто съм уникално про, значи няма подбор в мене. Късам протата, просто аз съм много по-добър от тези всички прота. Аз съм по-добър от Манов, по-добър съм от Маркелов, по-добър съм от абсолютно всичките на света. Направо тук тия Харвей направо ги се пях, гледайте сега коста. Сега на всичките ще им бия каски. Какво правим? Видяхте ли? Този път ме убил, обаче другия път направо ще го разкъсам. Значи аз съм такова про, че просто направо да не ви говоря. Няма по-добър от мене в света, значи те тук може да са кажа, че са прота, но аз съм много по-добър от тях. Аз играя по-добре от Виктор Манов, играя по-добре от Маркелов, играя по-добре от всеки на света, маняци. Играя по-добре от Венсо, всичките играя по-добре, няма по-добър от на света, играя по-добре от Блейз БГ, от всичките. Право гледайте всяка коста. Излизам и каска. Видяхте ли каква каска турих на тоя? Просто съм много клан про и съм влязал в един клан. Ботви на експерт. Чай, че трябва да презаредя. Не мога да убия, значи. Останах без патрони, значи. Просто пъто, сега съм на 17. Аре, вземам помпата, за да ми го къртя. На, къртя. Аре, умирай. Аре, защо не умираш? Значи не можах. Ама вижте, все пак бих двама човека, аз съм пацки про. Направо, тук всичките ще ги отрепя. Просто не ви прикарам какво просто. Няма по-добър от мен. Каква каска. Умираш. Бягай. Значи, не искам да умирам, обаче просто понякога се налага и ето, както видяхте колко съм добър. Право ги късам, за този рунт набих една каска. Ето вижте, тук пише и бот. Даже тук пише бот, това значи про. Нещо като про наобратно. И аз играя с прота и направо ги къртя и тук някакъв си мат, пат. Толкова духа. И така, сега с пилешкия просто ще ги правя луди. Не можа да оцеля, значи. Не знам що. Чакайте сега да си взема имчетата. Тук мисля, че има някой. Не познах. Така. Умирай. Просто аз съм адски голям про. Умирай, бе. Бегай. Свършиха патроните. Ето, убих един. Видяхте ли колко съм добър? Направо, тук ги къртя всички. Глави. Прави ги луди. Умирай. Не мога да отселя. За малко. Значи, ако да ви разправям, аз съм такова прочи. Правя бум, каска и гоня ми вика ау.
Ау! Убием кавказчета. Това става много лесно. Значи, първо трябва да знаеш как да играеш и как да стреляш. Значи, стреля са над главата. Така. За да си пълен нуб, трябва да стреляш в краката и да го оцелваш. Така, сега ще го разстрелям. Ето, видяхте ли, разстрелях го. Или той е разстрелямен. Това не е от значение. В момента от значение е това, че аз съм про. Значи, обяснявам ви, че аз съм твърде голям про за тези хора. Просто мога да разбия всеки един от тях, защото те са прота, но и аз съм про, аз съм много по-голям про. И за това бих искал да ви покажа сега какво про съм. Обзвънва, набиха ми каска. Нищо сега, другия път ще ги разстрелям. Значи, не мога да ви опиша какво про съм. И с това оръжие да играе това Харви. Направо ги разстрелвам всичките. Просто да не ви приканвам колко съм добър с това нещо. Направо ги разстрелвам. Направо ги цепя. И така, сега, ако го взема, просто да не ви приканвам какъв арче е за тези. Но аз нещо не го виждам, така че взема пилишока. И сега бум, опа, не оцелих. Но нищо. С усъпъто. Ето тук ще се кача. Хаска. Значи не стана. Така, не мога да ви опиша какво просам. Направо ги разбих и ето резултата ми е 5-8. Просто направо ги изкъртих. Няма по-добър от мен на тази игра. И така, сега гледате някакви прота, дето играят. Те са много големи прота. Направо да ви стане лошо, като ги гледате как играят. И вижте, точно помните каква каска наби. Като ви казвам, че са прота, значи са прота. Още една каска наби. Те са адски големи прота, да, ама 3 човека взе, 2 майде. Възможно е да го убият и ето го моето оръжие. С него ги правя аудитър. Да, ама нещо не ми стана. Тъй, че си вземем емчетата. Първи. Сега втория. Рачи, не можах. Ма пак съм много добър, както виждате. Просто направо аз съм по-добър от всичките на света. По-добър съм от Маркелове. От всички съм по-добър. От Мано съм по-добър. Абсолютно всеки на света. От Султан Камлев съм по-добър. От Undefined съм по-добър. От всички. От Playmaker съм по-добър. Направо. Просто да не ви прикавам. Всички ти гледайте сега. Аре, каква каска батурих. Така, следващия за кавказчи. Умираш. Трябва да зареждам. Вале, видяхте ли каската? Аз съм про. Каска. Ми да, ама нещо. Каска, искам каска. Дали го оцелих? И сега гледайте какво просам. Дали ще успея да го заколя. Нямам патрони. О, каква не ме сложих аз. Ама пак съм много добър. Просто съгледите направо ще правя лудве. Още първия му бия каска.
каза, че бум, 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 бум. Ай, я не ме гледай. И така, това смятам да е за клипа. Смятам, че сте разбрали какво просто не искам никой да спори с мен, защото просто ще го разкъсвам на тази игра. Нека някой да ме предизвика, просто ще го разбия. Скайпа ми ще го има в описанието на клипа. Пишете коментарите и чао!